Айде с мен на сладка изненада в Стралджа. Вашата годишнина. Пуйте така, защото е прясно. Това е за три. Да можете да дам. После намъртяха малко ключовици. Точно е да си дам по-напред. Но толкова много изненади. Това беше това. Чакай сега. Първо започвам. Влажните рози са за тебе. И нещо много важно. Честита годишнина, Мария. Знам, че не съм до теб в този момент. Но знай, че на всички други годишнини ще бъда до теб. Знай, че никога няма да оставя ръката ти и винаги ще бъда до теб. От мига, в който те видях, аз се влюбих в теб. Ти стана моето момиче, моята сбъдната мечта, моята вяра, моята опора, моята жена. За всичко това искам да ти благодаря. Мислех, че най-щастливия ден беше този, в който се срещнах и се влюбих в теб. Но се оказа, че най-щастливия ден за мен бе, когато ми обеща, че ще останеш с мен завинаги до края на земята. Най-доброто нещо, което съм направила в живота си, е, че те срещнах. А най-добрият подарък, който съм получавала в живота си, е твоята любов. И най-доброто нещо, което ми се е случвало да те обичам.